А сега да. От хартията в театъра към хората в и за театъра. В студиото вече са една група идейни хора, които също се занимават с театъра и се опитват да направят вътрешното ни пространство една идея по-широко. Става въпрос за театър на сетивата. За това ще ни разкажат Милена Станоевич, актриса, Явор Костов, актьор и режисьор, и Янко Велков и Янец, също актьор и режисьор. Здравейте, какво значи театър на сетивата? Аз като отида в театъра, почти всичките ми сетива са на макс. Как вие променяте понятието театър, като му добавяте обстоятелството сетивен? Значи, ние тръгнахме от едно обучение, което използваше метод, който се нарича сетивен театър в лабиринт. И много хора ни познават в София, даже и в България вече, като театър Лабиринт. Ние сме една неформална група, която така се събра около тази идея, която постоянно набъбва, усъвършенстваме се. Защо театър на сетивата? Защото работим с отделните сетива и най-често за сметка на зрителното. Сега като гледах тази хубава хартия, си мислех, че нали, това е една много красива инсталация, която става за гледане, но ако затвориш очите на човек, става и за пипане. Шумът на тази хартия също е много интересен. И когато дадеш достатъчно време на сетивата да попие тази картина, друга, слухова или тактилна... Нека да разкажем какво представлява една постановка на сетивен театър. Значи... Сетивен театър е свързан и с специфичното пространство, което означава, че в определено пространство се изграждат, да речем, някакви точки, което означава, че зрителя потува през пространството, т.е. самата история и то е главното действащо лице в тази постановка. Ние избягваме думата постановка, да. По-скоро се казва, нали, театрално представление Сетивен театър Лабиринт с определена тема. И така. Какво му се случва? Какви са историите, които правим? Какво които... може да се влиза в една стаечка, първо го среща един странен човек, който казва, седнете тука, не тука. Очевидно играе някаква игра, някаква роля. Обува си други обувки, защото трябва да е специален. Тя всъщност секретарка. Вкарвате при един, който изглежда като директор, но има ни рога на главата. Дават един телефон, казва за вас се. Слушаш една приказка по телефона, много странна. Казва какво ще се случи. Потъваш в един коридор светъл, който малко те плаши, но те среща там едно човече, което ти казва, ела, няма страшно. Отваряш врата, виждаш, че тя е зазидана. Трябва да ви кажа, че за първи път бях на такова нещо в Будапеща преди известно време и определено така сетивната провокация е доста голяма. Сега, на мен ми завързаха очите тогава. Да, да. Вие също ли правите да, това? Да. Тоест изцяло... Да. Да, така, без зрителя. Зрителя, всъщност не мога да го нарека зрител, защото е с завързани очи. Участника. Участник. Точно така. Точно. Се отдава на усещанията. Сега, казахте, че избягвате думата постановка. Да. Защото работите с специфичното пространство и различни истории. Uh-huh. От какво зависи каква да бъде историята? Тоест работите по конкретни текстове или от нещо друго? Ами, не, то по-скоро процесът е такъв, че когато се отиде в това пространство, което сме намерили или са ни предоставили и го видим, екипът е така варирано, е голям и всеки някак си според своите провокации, решава какво би могъл да направи в процеса, какво би могъл да се включи, къде би могъл да се включи. Той има принципи на работа, нали? Но и когато вече идеите са някакси извадени и ясни, след обсъждане, разбира се, големи дебати и така, да. Се стига до... Колективна приказка. Да, до колективна приказка. Тоест средата участва. Определя историята. Точно така. Да. Да. И нашето мислене, така, подсъзнание, да се казва. Изкачат образи, казваме си браво, това е супер, ти можеш да бъдеш, примерно, вещица. Мога ли? А, да. Споменахте ми, че през есента сте използвали мотиви от български приказки, нали така? Точно така, да. Използвахме мотиви... Кои приказки, например? На Николай Райнов българските приказки. Те са изключително богати на образи и така много дискутирахме върху това какво се случва в тези приказки, героя, какво претърпява, какви изпитания минава, защото не искаме всеки, който минава, да се почувства такъв герой. Добре, а през април, минали месец, сте провели тренинг курсове в музеи и галерии с служители в музеи и галерии в София. Да. Как сетивният театър има приложение там? Как служителите в музея могат да...
Значи, тук вече организацията, около която така сме събрали, Биведа, която е една неправителствена организация, тя се включи в един проект за използване на принципите на сетивния театър в музея, в музейното пространство и в галериите. И... В момента виждаме и кадри. Да, това са едни... Това са кадри всъщност от Манчестър, където проведохме нашия втори пилотен курс и всички хора, които се виждат там, които в момента обсъждат, те току-що са правили едно сетивно представление в Манчестърския природонаучен музей. Те изключително много се вълнуваха от това нещо, защото за първи път правят нещо, което толкова доближава хората един до друг. Англичаните, знаем, те са малко по... Поне ние така си мислим, са малко по-резервирани. Но в този лабиринт има докосване, има галене, има звукове, миризми. Изключително нежни са нещата и много, много интимни, бих казал. Ние склонни ли сме да експериментираме толкова, колкото англичаните, например? Ами... Да, да, склонни сме. Ние сме много отворени към това нещо. Кога и къде бихме могли да участваме? Аз не съм участвал, станам интересен. Значи, само искам да кажа, че този проект в момента върви с 4 музея в София. Това са Природонаучния музей, Политехническия музей, Националната галерия за чуждестранно изкуство и Националния военно-исторически музей, който беше домакин на едно такова обучение на музейни работници. Да, и през лятото ще проведем един много такъв обемен курс с хора, които се занимават с културно наследство и галерии. Международно участие. Обемен, това означава ли, че ще е международен? Да, 6 дена активен курс. Сега към една друга галерия. Тогава ще ви поканим отново, за да ни разкажете. Ще снимаме и ще участвам. Аз ще участвам, да. Разбира се. Добре, благодарим ви. Сега към една друга галерия.